Кой звъни? Леле! Леле! Вие ми сплашихте! Какви сте тия чудовища? Леле, колко много чудовища! Леле, колко много чудовища! Чакай! Чакай да дам на всички! Давай мандаринка! Давай! Къде е мандарин? Кой няма? А кой е този дух? Чакай бе, има и бомбони! Къде Кой е този дух? Леле, колко страшно! Мамо, свали си го, че се спути главата. Защо го свали бата? Изпути ми се главата. Много сте хубави, много сте страшни. Да, маня. Мамо, да я вземеш мандаринка. Къде мамо сега? За нас има ли? Влезете. Вече пликам. Мамо, Ма страхотни сте, леле, какви сте страшни. Още деца има ли? Леле, какви сте чували страшни. ме. Някой чували ме. Айде, Дани. Я да видя. Леле. Те да сложат ли? Мамо, явно си. Айде сега надолу. Мамо, влеми го. После мамо, служи го тук сега.